Толкова си готин. Пак заповядайте. Обаче не е Сайдо. Оле, не. Какво ли не бих направила за малко време прекарано с него? Извини ме, какво казахте? Кой е той мазен Сайдо? Сайдо! Хей, здрасти! Юначе, тук горе, над теб. Аз съм Сайдон, принцът на зорите. А ти как се казваш? Обичам те. Ела с мен. Сайдон, реших да си остана тук с теб. Тук, в Хайрул. А тъй, муци! Майка ти, Дейла, бе, Гамо! Не видя ли, че имахме момент? Не всичко е заради теб, Линк! Тук съм, за него! Какво? Не, ти искаш Зелда. Задръж си я, цялата е твоя. Браво, много героично, Линк. Исках Зелда, но този има акула за глава. И виж колко е голяма. Няма да остана да ми го отнемеш. Ти нямаш избор, дете. Обикновено много ли отнема? Да, прекарах повечето си живот да ги гледам как се бият. Вау, здравей! Моста! Хей, къде отидоха? О, Сайдон, показа ми, що е Гринд. Да, бейби, това са делфини. Не!